Какво ще направиш, ако взимаш минимум 1000 лева на ден? Ще пътувам. Ще обиколя целия свят. И повече. Стартови джакпоти от 1,2 милиона лева в 649 и Зодиак. Повече на toto.bg или близкия Тото пункт. Срещнахте се, говорихте, предполагам, за дербито, да кажете какво решихте. Основно срещата беше на темата предстоящото дерби, което, както всички знаят, трябва да се проведе в Бургас, по понятни причини. Искам да изкажа благодарност на господин Крушарски, в частност и на футболния клуб Локомотив, за това, че последните дербита ние имаме пълна комуникация двата отбора и показахме, че наистина тези мачове могат да минават безпроблемно, да се решава спора на терена и по трибуните, а не извън стадиона. В този апел беше среща, която молих да направим, ние като домакини, и мисля, че отново получихме нужното разбиране. Но този път среща беше и с феновете, които те ще ви кажат, нали, вече тяхто условие. Ние като ръководство искам с господин Крушарски единствено да направим наистина един голям празник, както вече ние сме правили няколко такива празника в Бургас, и да призовем всички фенове, ние като ръководство и феновете, гарантирам, че няма да има никакви ексцесии по пътя, по време на мача, след мача и така нататък. Всеки да се чувства, един от зрителите се чувства спокоен, да заповяда на мача и да си направи нашето дерби такова, каквото е било и каквото заслужава да бъде. Господин Крушарски. Аз подкрепя всичко това, което каза. Значи, ние трябва да правим спектакъл, ако искаме да имаме успех. Насилието, това нещо вече отживява, виждате по европейските терени как е. Значи, аз мисля, че с общи усилия ще постигнем това и дано следващите стъпки стадионите да бъдат пълни, и двата стадиона, и феновете да седат незаградени, а освободени. Павел. Най-важният въпрос за билетите, разбрахте ли се? Уточнено е всичко за билетите. Гостуващия сектор ще му бъде отпусната цялата източна трибуна. Тоест всичко, което е за вратата, това, което поиска от Локомотив, ще им бъде подсигурено. Като бройка това какво? Мисля, че между 1600-1700, някъде до 2000. Точно в четвъртък ще имаме среща в Бургас. Колкото съберат, няма да има върнат човек на стадиона, гарантираме като домакини, който дори всеки ще влезе на стадиона. Господин Крушарски, предполагам, сте доволен от това решение на домакините? Значи аз също поех ангажимента и вече да върнем жеста, и това вече колко билета този спорт да отпадне, и от тук нататък колкото искат, толкова да гледат. Няма ли ексцесии, нещата се отворят. Казвате да върнете жеста, в какво може да се състои това? Повече билети, колкото хора искат да дойдат на стадиона.